Сравнително бързо приключи днешното редовно заседание на Общински съвет Враца. Дневният ред претърпя леко разместване, след като кметът Николай Иванов замени докладната в точка 9 и оттегли точка 11. Съветниците дадоха съгласие за участие на Център за психично здраве Враца в проект за получаване на субсидия от средствата на Агенцията за хората с увреждания и определиха начина на гласуване на своя представител инженер Кремен Георгиев на редовното заседание на Общото събрание на съдружниците в ВИК Враца. Изборът на комисия за разглеждане на предложенията за наградата на Враца за 2015 година и удостояване със звание почетен гражданин на Враца предизвика малко по-разширена дискусия, тъй като направените предложения надхвърлиха фиксирания брой на членовете. След кратки кулуарни обсъждания съставът на работната група бе гласуван. Без противоречия бяха сформирани комисиите за развитие на библиотечно-информационното обслужване на гражданите и за разглеждане на зоните за платено паркиране синя зона Враца. Одобрени бяха и предложенията на Постоянната комисия по здравеопазване и социални дейности за отпускане еднократна финансова помощ на нуждаещи се граждани. Местните парламентаристи гласуваха на първо четене наредба за реда и условията за поставяне на преместваеми обекти за търговска, увеселителна, рекламно-информационна и друга обслужваща дейност на територията на община Враца, както и наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за управление и разпореждане с общински жилища. Програмата за насърчаване на творческите заложби на деца с изявени дарби през 2015 година също получи подкрепа, с уточнение, направено от общинския съветник Радка Тошева, че е редно да се представя и отчет за дейностите през 2014 година. Без забележки бе приет отчетът на Програмата за развитие на туризма в община Враца за 2014 година и Програмата за 2015. Подкрепа получи и отчетът за изпълнение на мерките по Програмата за опазване на околната среда, Програмата за управление на отпадъците и Програмата за намаляване на нивата на фини прахови частици. Съветниците приеха годишния доклад за 2014 година за наблюдение на изпълнението на план за развитие на община Враца 2014-2020 година, както и програма за реализация за 2015 на плана за развитие на община Враца 2014-2020. Без тежки дискусии бяха одобрени промените в поименния състав на утвърдения Обществен съвет за съдействие и помощ при извършване на дейностите по социално подпомагане и упражняване обществен контрол върху тяхното осъществяване, както и годишния план за развитие на социалните услуги в община Враца за 2016 година. Сериозна подкрепа получи предложението за участие на община Враца в фонд Общинска солидарност, целева дейност към Националното сдружение на общините в Република България, както и предложението за сключване на споразумение за сътрудничество между община Враца и Български червен кръст. Съгласие бе дадено за увеличаване на капитала на Общинско дружество Комплексен онкологичен център Враца чрез непарична вноска във връзка с изграждането и оборудването на лъчелечебен център. Одобрение получиха и останалите докладни от дневния ред за безвъзмездно придобиване от Община Враца на имот частно държавна собственост в квартал Колата, предоставяне безвъзмездно за управление на Регионален исторически музей Враца, помещение с площ 80 квадратни метра, част от сградата на театъра, продажба на общински жилища по реда на наредбата за условията и реда за управление и разпореждане с общински жилища, продажба на земя, част на общинска собственост. Трите предложения за прекратяване на съсобственост чрез продажба на общинската част от недвижими имоти също бяха одобрени от местните парламентаристи. Без възражения бяха одобрени докладните за възлагане на превоз на автобусни линии от републиканската транспортна схема по квотата на община Враца, както и определяне условията за осъществяване на таксиметров превоз на пътници на територията на община Враца. Съгласие бе дадено и за прокарване на електропровод през общински поземлен имот. В точка разни председателят на местния парламент инженер Борислав Стоев направи две предложения.
Стоев се обърна към колегите си с апел да бъде разработена напълно нова наредба за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Враца, тъй като съществуващата не е работеща. Борислав Стоев представи и предложението на председателския съвет по отношение на предоставяната на всяко редовно заседание информация за проекта «Интегриран проект за воден цикъл на град Враца», а именно информацията да се предоставя на електронен носител на всеки общински съветник един ден преди заседанието, а по време на сесията да се дискутират конкретни въпроси по подадените данни. Въпреки натоварения график, общинските съветници не пропуснаха да поздравят колежките си Цветелина Дамяновска и доктор Нина Дариткова, които на 31 март празнуват рожден ден.